25 сме, късно следобед. Какви са вашите очаквания, господин Тодоров? 25. В първата тройка ще бъдат ГЕРБ, БСП и АБВ, обаче кое на кое място ще бъде, това ще окажат избирателите. И тези трите партии ще бъдат в първата тройка. Нарушение в изборния ден няма да има, защото ние сме докарали много служби от София и просто няма да допуснем да има нарушение. Още в момента на зароди ще бъдат ликвидирани. Мнозинството в Общинския съвет ще бъде сформирано от партиите, които поддържат инженер Георги Манолов. АБВ е сериозна партия и застава сериозно и коментира сериозни неща. За мен това е с 4 години ще бъдат много ползотворни за нас, защото аз вярвам в нумерологията.